Зоомагазинче БГ! Добре дошли в днешният епизод на канала ни Зоомагазинче.bg. Днес ще ви разкажем за една от най-елегантните и интелигентни породи – доберман. Тези кучета са известни със своята преданост, бдителност и атлетизъм. Ще научим повече за историята на породата, как да разпознаете чистокръвен доберман, какви са силните и слабите им страни, как да ги храните правилно и как да се грижите за тяхното здраве. Останете с нас до края, за да разкрием всички тайни на тези невероятни кучета. Абонирайте се за канала ни и харесайте това видео. История на породата. Доберманът е сравнително млада порода, създадена през 19 век в Германия от Карл Фридрих Луис Доберман. Той е искал да създаде перфектното охранително куче, бързо, интелигентно и защитно, чрез кръстосване на различни породи, включително Ротвайлер, Манчестърски териер и Веймарнер. Той успял да създаде породата, която днес носи неговото име. Доберманите бързо станали популярни като служебни кучета, използвани от полицията, армията и като верни домашни любимци. Как да разберем дали кучето е чистокръвен доберман? Чистокръвният доберман се разпознава по своите отличителни черти. Тяло – силно, мускулесто и пропорционално, със стройна талия и изправена стойка. Глава – дълга и елегантна, с клиновидна форма и интелигентен поглед. Уши – обикновено копирани в класическа триъгълна форма, но все по-често се срещат и с естествени висящи уши. Козина – къса, плътна и лъскава, в цветове като с черно-кафяви маркировки, шоколадово-кафяво или синкаво-сивкав нюанс. Опашка – копирана, макар че естествената опашка също става популярна. За да сте сигурни, че кучето е чистокръвно, поискайте документи за родословието от развъдника. За собствениците на добермани, Зоомагазинче има страхотно предложение, особено за изложбени екземпляри. Това е златен нашийник, тип змийска плетка, който стои перфектно на тази порода и прави вашият вид още по-луксозен. Използвайте промокод TT100 за допълнителна отстъпка при покупка. От същият модел разполагаме с сив цвят. Оставаме линкове в описанието. Силни и слаби страни на породата. Доберманите са изключителна порода с редица силни и някои слаби страни. Силни страни – изключително интелигентни и лесни за обучение. Безстрашни и защитни, идеални за охранителни задачи. Енергични и активни, подходящи за спортове и игри. Лоялни и предани към семейството. Слаби страни – нуждаят се от опитен стопанин, могат да бъдат доминиращи, ако не са правилно обучени. Изискват много движение и умствена стимулация, което може да бъде предизвикателство за заети хора. Може да са резервирани към непознати, ако не са социализирани от малки. Как трябва да се храни това куче? Доберманите се нуждаят от добре балансирана диета, за да поддържат своята енергия и мускулна маса. Протеини – основен компонент в тяхната диета. Месо, риба или качествена гранулирана храна с високо съдържание на протеин. Мазнини – здравословните мазнини, като тези в рибеното масло, подпомагат здравето на кожата и козината. Зеленчуци и плодове. Моркови, тиква и боровинки са чудесни добавки за витамини. Избягвайте храни с излишни въглехидрати или нискокачествени съставки. Разделяйте храненията на 2-3 порции на ден и винаги осигурявайте чиста вода. Може да направите своята поръчка за хранителна добавка за кучета от нашият онлайн магазин Zoomagazinche.bg на най-добри цени. Използвайте промокода TT100 за допълнителна отстъпка при покупка. Най-срещани болести и превентивни мерки. Доберманите са предразположени към определени здравословни проблеми, за които трябва да бъдете подготвени. Дилатационна кардиомиопатия – сериозно сърдечно заболяване, често срещано при доберманите. Превенцията включва редовни прегледи при ветеринар и хранителни добавки като таурин. Хипереоидизъм може да доведе до летаргия и затлъстяване.
Контролира се с медикаменти и правилна диета. Волост на стомаха, усукване на стомаха. Сериозно състояние, което може да бъде избегнато чрез разделяне на храненията на малки порции и избягване на активност веднага след ядене. Болестта на фон Вилебранд е наследствено заболяване на кръвосъсирването, което засяга различни породи кучета, включително добермани. Това е най-често наследственото разстройство на съсирването при кучетата и може да доведе до необичайно кървене при наранявания или операции. Не забравяйте за редовните вакцинации и профилактични изследвания, за да поддържате здравето на вашето куче. Ако си търсите или продавате кученца от породата, свържете се с нас на имейл zoomagazin@gmail.com и ще ви съдействаме като свържен купувач с продавач. Доберманите са повече от охранителни кучета. Те са лоялни партньори, които заслужават вашето време и внимание. Ако обмисляте да си вземете доберман или вече имате такъв, надяваме се, че това видео ви е било полезно. Абонирайте се за нашия канал и споделете в коментарите вашите истории за тази порода. До скоро! Zoomagazinche BG